Заместник главният редактор на FactCheck.bg е тук при мен, Георги Марчев. Жоро, здравей, радвам се да те видя отново в нашото студио с пореден епизод. Какво ще борим днес? Борим фалшивите факти и новини. Те не са факти, са фалшиви новини. И слагаме фактите на масата. Да, здравей, Лора. Днес ще си поговорим как отново в социалните мрежи се разпространява твърдението, как преди 89-та година или когато социалистическо е било управлението на България, страната е заемала едва ли не челни позиции по най-различни показатели в първо да дам едно уточнение. Да. Това не е за първи път да се разпространява. Това си една кампания постоянна и с това твърдение, и с други подобни твърдения, които се опитват да покажат или чрез измислени факти, защото в случая говорим за напълно несъществуващи данни, как социализма, как авторитарния режим някак си постига по-добри резултати и съответно в момента демокрацията не може да постигне такъв резултат и хората да се чувстват добре и всякакви подобни твърдения се разпространяват. Тук съм извадил част от твърдението, то в вида си във Фейсбук се разпространява като картинка с текст. Това е, как да кажа, наблюдавам го като нов модел. Вместо да е статус, просто картинка, в която са изредени на различни твърдения. В случая става дума за данни на ЦРУ, забележи, на ООН и на ОССЕ и на някакви други организации, които твърдят, че България е заемала по стандарт на живот 25-то място, по свобода на словото е била в челни позиции, по технологично развитие. Ме изобщо били сме топ. Да. В тези публикации се забелязва разпространение в най-разнообразни групи. Извадил съм тук една. До теб съм. Между другото, първото нещо, което ми направи впечатление, поглеждайки към екрана, е точно името на групата. До теб съм. Да, има такъв, как да кажа, опит такива групи да се създава, да се използват. Включително Капитал имаха и публикация как се и продават групи, да, в които да се разпространят такива твърдения. Те са с най-така интересни заглавия. Ако ме харесваш, ме лайкни. По разни групи по интереси, за пътувания, по музика и някъде, да, там, независимо в каква от всичките видове такива групи, се публикуват и такива съобщения. Сега фактите, това е от миналото лято съм извадил, тогава беше в този вид с парички от миналото и от сега. Днешните 10 лева. Но съобщението е същото. Визуалната част винаги е важна от разпространението. Сега, в цялата тая работа не съществуват достоверни данни, защото такива класации не са правени преди 89-та година. Например, веднага давам знанието, че 1993-та година се въвежда брутния вътрешен продукт. Когато е въведен 1993 година, няма как преди 89-та година да има класации, които да измерват брутен вътрешен продукт и ние да излизаме на челни позиции. Също така няма как да сравняваш две различни системи. Да, знам, тук веднага ще се появят хора, които ама то така, то инак, всякакви аргументи, но няма как да сравняваш пазарна икономика, в която живеем в момента, или тя е по-скоро смесена пазарна икономика, с централизирана икономика. Икономика, която е контролирана изцяло от държавата във всички нейни аспекти. Просто е невъзможно, защото двете системи са крайно различни в смисъла си. Разпространението на тази... Тук съм извадил как друг критерий, брутния национален доход, който съществува преди 89-та година, показва ръста.
расте 5 пъти от 89-та насам. Това е измерител, който би могъл да се ползва. Пак отново с оговорката, че не може да се сравнят така две системи, без да се вземат някакви определени условности, които съществуват. Но, пак да кажа, 5 пъти е нараснал дохода. Сега това е факт, който може да бъде интерпретиран, кой както пожелава, има икономисти, но факта е такъв. 5 пъти е нараснал брутния национален доход на България. Каква е целта според теб на всички тези сюжети, които се пропагандират по отношение на България преди 89-та и България след 89-та година? Носталгични. Носталгията. Чисто в политически план, умишлено всяване на допълнително напрежение, могат ли да се откриват и такива цели, такъв умисъл? Носталгията е част и от политическите заявки. И то не от сега. Изобщо от както демокрацията и пазарната икономика са в страната с различен интензитет, с най-разнообразни обещания. В носталгията хората, особено по-възрастните, но не само. Да. Нали, сега да не посочваме с пръст дадена група от хора, но по-възрастните хора имат носталгия към тези времена. Има психолози, които са разсъждавали по този въпрос и някои от тях твърдят, че... дори съм човек, който е чувал в неформални разговори, съм участвала с по-възрастни хора, които си казват, какво хубаво беше, как ходихме на почивки, какво ни беше подсигурено и така нататък. Понеже сме на финала на нашия разговор, виждаме още един слайд, който можеш да ни представиш. Да, за свободата на словото, тъй като ми се струва цинично. Класациите, които са съществували преди 89-та година, няма как да разсъждават за свобода на словото в България, просто защото тя не е съществувала. В всички съществуващи медии е съществувала цензура, не е било възможно, дори така можеш да бъдеш доносник, ако, да те докладва, ако разкажеш виц на неподходящо място за Тодор Живков за властта. Така че цинично е да се говори, че имало свобода на словото, а сега в момента едва ли не няма. Да, ние имаме някакви проблеми, да, те трябва да бъдат разглеждани, решавани. Не сме до безкрай цъф, нали, вързали, да, но... Да, да, да. Но със сигурност не е като да няма никаква свобода на словото. Благодаря ти, Жоро, за това гостуване. Времето ни приключи. Ще те очакваме отново и следващата седмица. Теб или някой от колегите от FactCheck.bg. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg в студиото на Твоя ден, спореден епизод от нашата рубрика, в която наистина се опитваме да филтрираме за вас, уважаеми зрители, фалшивите новини от фактите, да ви посочваме фактите. Така завършваме. Понеделник е. Хубава седмица да имате, успешна и да бъдете заедно с нас и утре точно в 9.